Дали го познахте? Не го познах, е много слаб матч за Локомотив. Явно са се заблудили от матча ЦСКА, че нещо са направили. Кой е истински? Е то от ЦСКА или то от днес? Ими с ЦСКА, днеска аз не познах някой от Локомотив. Така изиграха и първия матч за купа. И виждате и втория, който Локомотив Пловдив беше по-агресивни отбори и заслужено победи. Имаше ли някакъв момент такъв на демотивация с оглед обезкървения съперник? Еми, може би имаше от тях, че са били ЦСКА и някакво подценяване. Трябва да питате тех. Нищо не играха. Днеска типично по-български. Изиграеш един матч, не може да се играе в България през 2-3 дни. Сега ако ги питате, ще кажа, че са изморени. От какво са изморени? Ръководството сърдито ли? Гиго си тръгна 60-те. Еми, питайте го за какво си тръгнал. Може би. Какво? Не, може би да ще тръгна. Казах, типична българска работа. През 3 дни, ако си играе, си изморени. То се плаща за футбол да играят. Футбол, не. Началото на сезона се пък. А ти казвам, нормално да играят. За мен днеска беха неузнаваемо слаби. Възможно да ги има някакви санкции предвид слабото представяне. И какво, като има санкции, какво ще промени? Ще се върне матч ли? И това всичко е минало. Става в историята. Почваме да се готвим за матча Черно море. Натискат ли ви за Черно море? А? За Черно море има ли натиск върху играчите? Кой да не натиска? Ми... Ако не натискахте в днеска, ще видим в понеделник. Няма кой да ги натисне. Има така 4 дни да се осъзнат какво са направили, че нищо не са направили като са били ЦСКА. Загубихме за купата, заслужено. Продължаваме се, готвим за първенството и да може в понеделник да победим. Допускате ли, че има някакъв теоретичен такъв възможност да не влезете в шестите? Това е минимално. Да не влезем. Мисля, че тази седмица всичко ще се реши. Ние сме зависими от два мача за влезем в шестицата, а нас ни трябва една точка. Да. Мисля, че ще победиме. Надявам се да осъзнат какво направиха с ЦСКА и какво направиха днес. И така 4 дни да се подготвят добре за матча Черно море.